Купуването и продаването на гласове е престъпление. Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Честни ли са изборите в България? Ще отговаря професор Михаил Константинов, председател на информационно обслужване. Беновска пита. И каля професор Михаил Константинов, освен председател на информационно обслужване, любим анализатор. Добре дошъл, заповядайте. Добре заварила. Какво? Добре заварили, казвам. А, чух правила ли има, вече станах на штрек. А, преди малко ви прекръстих информационно общество, но и така ми казвам. Не е лошо общество, а хубаво нещо. Ние като цяло сме информационно общество. И не само, ние целият свят. Като шеф на информационно обслужване сега, не на общество, как тълкувате изявлението на Борисов от Арена Армеец, че в четвъртък или петък могат да се случат Костинбродски, точно как го каза той, Костинбродски, вариант Костинброд да бъде използван и да има подготвени атаки. Сега, такова нещо сигурно е възможно и той си има някаква информация по въпроса. Аз лично мога да кажа, че в България изборите са първо свободни. Всеки може да отиде да гласува, никой няма да му попречи. И освен това, изборите са честни. Това са двете условия, как? За да бъдат едни избори демократични. Как? Free and искате fair. Да преварите? Free and fair. Okay. FF. Искате да преварите въпроса ми, честни ли са изборите? Честни са. Докажете. Основна гаранция за честността на изборите е състава на изборните комисии на всички нива. Секционни, районни и централна комисия. Нали знаете колко гафове сме имали с тия комисии? То и катастрофи стават, и убийства стават, нали? Аз говоря за принципа и за това, че ако всички си гледат работата, ще бъде окей. В момента има 5 парламентарно представени партии, знаете ги кои са. Има още 2, които имат евродепутати, макар че не съществуват като партии. Това са 7 политически сили. Всяка от тях има право на представител в изборните комисии. Тия двете са? Тия двете са България без цензура и Реформаторски блок. Така. Те вече посочиха техни представители, части от тях. Имате ли смелост да кажете, имат ли шансове тия двете? О, не, аз със шансове не мога да говоря. Добре, давайте нататък. Това е по технология. В ръцете на българския народ, суверена на тази държава. Изкушавам се да ви подпитам като анализатор. Да ме питате, може, но аз няма да ви отговоря. Да, така ми предупредихте. Давайте по съществото на изборите. Така, казвате честно. Няма по-голяма гаранция за честност на изборите, когато всички политически партии и специално двете големите имат представители във всяка изборна комисия. Те буквално си гледат в ръцете, за някой да не направи нещо. Това е гаранция за честност. Каква друга гаранция очаквате? Нечестни работи се вършат на тъмно. А тия машини? Нещата са светли. 3000 машини? Да се надяваме, че ще работят добре. Значи, моето скромно мнение, но то не е само мое. Първо, не ли твърде скъпа тая процедура само за 3000 машини? И второ, какво значи това? Че нещо започваме да въвеждаме, което по други държави отдавна е изведено от методология. Това го знаем. Няма такова гласуване в Европа, но има един друг момент. И тук съм съгласен с президента Радев. Той каза нещо вярно, че недействителните гласове на изборите у нас са много висок процент. Аз ще кажа точно процент. Кажа. Ще говоря само за евроизбори. 2014 година. 5.2. 5% и 2%. В Германия 1,6, средно за света 3-4%. Значи, той е прав. За момент само, от неграмотност ли са тези недействителни гласове? Не, ще ви кажа нещо много страшно, за което се говори. И така, 2014 година, последните евроизбори, преди 5 години, ние направихме лоши избори в това отношение, че има много недействителни гласове. Аз ще ви кажа, откъде дойдоха. Колко процента? 5% и малко. 14-та пак? 14-та, тогава бяха последните евроизбори. А говорих, предишните? Точно вижте предишните. И 2007 и 2009 година, когато имаше европейски избори, бяха 1%. Вау! По-добре от германците. Да повторя. Германия, България гласуваше по-добре от Германия 2007 и 2009. Факт. И кое проверите? Тези данни
са в интернет, всеки може да ги провери. Сега, аз имам хипотеза. През 2014 година, когато се прие този вариант на кодекса, се въведоха много строги критерии за инвалидизиране на гласа. Ако вие драскате по бюлетината, пишете разни работи, разни пожелания за майката на политиците, това е на основното, което се пише. В различни варианти. Майката и лелята на политиците, това е масово. Избирателите си мислят, че като отбележат правилно своя глас, оттам нататък може да пишат всичко, което мислят за българските политици. Отговорът е не, не могат. Секционните избирателни комисии правят този глас недействителен. Това рязко качи броя на недействителните гласове. И затова искам да апелирам към българските избиратели. Гласовете, както е по закон, отбелязвайки една партия, коалиция, независим кандидат и една преференция. И не пишете нищо повече по бюлетина. Знаете ли какво ми хрумва? Ние с вас не сме си набелязали обща инициатива в качеството и на председател на информационно обслужване, каквото имаме обичай да правим с гостите. Възможно ли е, след като приключат изборите, преброят се бюлетините, да всичко е ясно, да бъдат погледнати тези бюлетини, които са недействителните, да видим какво точно ги прави недействителни. Правя на такъв анализ. ЦИК. Не да го покажем. Да, това е хубаво да се покажа. Ще го искате от ЦИК. ЦИК е действа да може да поиска. Сега след приключване на изборите, отбележете го това нещо. Да. Да се направи случайна извадка. Особено от секциите, където има голям процент недействителни гласове. Тия секции се знаят. Да се поиска отваряне на чувалите. Така. И да се види причината, поради което са тези голям процент недействителни гласове. Основната причина, вие казах. Защото ми хрумва, че може и друга да е причината, професор Константин. Сега правят и други номера. Ако някой ми е дал указания, аз съм достатъчно грамотен, какво да правя? Ще ви кажа какво се прави. В малки мащаби, но е много неприятно. Кво? Ако част от членовете на секционната комисия си бъркат с носа и гледат таван, или са им дали по 10 лева да пият едно кафе, така, в кафенето, тогава може някой да инвалидизира бюлетината с техния глас. Как? Като задраска второ квадратче и свърши бюлетината. Така. И затова трябва да си отварят очите на четири. Квалифицираните, мотивираните представители на партиите буквално като едни орлици стоят и бдят над гласовете. Там просто не знаете какво е. Те направо ще си извадат очите. А какъв процент в по-големите населени места или в по-малките? В момента, откровено казвам, не мога да си спомня 2014 какво беше положението. Сега в махалите с по-необразовано население е по-висок процент. Да. Там хората допустим правят грешки, да, не само защото пишат глупости по бюлетината, а и защото просто правят повече грешки. Добре, за машините да ви върна. Какъв е смисъл и ефект от тия машини? Единственият ефект е да се намали броя на недействителните гласове. И това, затова Радев е прав. 3000 машини, колко души ще гласуват според вас? Ще продължа с числата. Айде. Практиката от 2014 година, когато имахме 500 машини, показа, че с една машина се подават около 90-93 гласа в този диапазон. Само? Или около 20-23% от гласовете в една секция се подават с машина. В секциите ще продължава да се гласува с хартия. И това в обозримото бъдеще няма да бъде отменено. Защото дори една баба да има в една секция, която да не иска да пипа компютър или машина... Или да не знае. Или да не знае, не ще просто да гласува с машина. За нея трябва да има осигурена бюлетина. И тъй като вие не знаете предварително колко ще са тези хора, ние печатаме пълен набор бюлетини. Което като разход какво е? 7 милиона. Момент, това не е много голям разход. Значи ние сме отпечатали над 7 милиона бюлетини с резерв, тъй като избирателите в България са 6 милиона и 800 хиляди. При налични избиратели в България 5 милиона и 800 хиляди. Между другото, аз това го повтарям като малумен напоследък. Е добре да кажем числата да се знаят. Повтаряйте ги пак. Ще ги повтаряме. Ако вие знаете един политик, който гостува често при вас, и го питате колко българи има в чужбина, ще чуете 2 милиона, 3 милиона, 5 милиона. Глупости, булшит. В чужбина има 1 милион и 400 хиляди българи. Да го повторя още един път. Колко милион, от тях са гласоподаватели? 1 милион. Това са въпросите на фантазия. 1,400 има и 1 милион са гласоподаватели. От тях. Да. Това е. Толкова. Има, освен това, 7 милиона българи в България. Без малко. От които 5,8 са избиратели. И това е в списъците има 6 милиона и 800 хиляди. Да си го запишат всички политически партии, всички социолози и всички, които се занимават с това нещо. Има много хора по света, които биха се нарекли българи. Слава Богу.
Даже знаят и български. Те не са български граждани. Гласоподаватели, не са. Не, не, не само гласоподаватели, не са и български граждани. Да. Но хубаво ще се намали около 20% с тия 3000 машини, така ли да разбирам, невалидният вот. Те първо ще видим. Това ви е прогнозата. Това е, вижте, друго оправдание за машинно гласуване няма. Целта е благородна, въпросът е доколко ще се постигне. Сега, има нещо такова. Когато вече жребий е хвърлен, когато избор е направен, ние сме длъжни да подкрепим своята държава. И аз лично желая машинното гласуване да бъде успешно. Въпреки, че имам някакви едно-ново неща, ще ги видим след изборите. А възможно ли е, вие сте доста технологичен човек, софтуерни измами, дистанционна манипулация? Ако имате интернет гласуване, да. Не, говоря за машините. Да ви кажа ли по какви причини... Те са като касов апарат ли? Ако така разбираемо. Има нещо такова. Те са някакъв компютър, не особено сложен. Ще ви кажа защо холандците се отказаха от своите машини. Всеки може да го прочете в интернет. По две причини. Първо, защото няма тайна на вота. И второ, защото вота може да бъде манипулиран, т.е. изкуствено създаден. Да, ще ви питам и за тайната. Това е, нарушаваме ли конституцията ние? Кое? Машинното гласуване? Да. Не, конституцията не нарушава. Интернет гласуването се счита, че може да нарушава конституцията. Счита се. Аз лично смятам, че рано или късно интернет гласуване ще има. Но има много тежки проблеми за преодоляване. Е, това според мен ще бъде епидемично. Вижте, по-добре как да сега... Как ще се контролира... По-добре е да гледаме... Хакването, да. Не може. Това е бъдеще. Ние имаме конкретна задача. Избори след една седмица. Важни избори и за България, и за Европа. Чисти ли са списъците ни от мъртви души? 1 милион имена, които на хора, които не са тук. Това смятате, че са чисти списъци. Не знам, вие ще кажете. И няма как да се изчистят, като това никой не иска да го направи. Има активна... Аз ви обвинявам често, че вие не искате да го направите. Аз? Да. Дето от 25 години апелирам за това нещо. Това се прави с активна регистрация. Трябва да има закон за активната регистрация. Никой не го прави. Добре, защо не го правят политиците? Видите тях. Тия същите, които говорят за 3 милиона българи в чужбина, което е, както казахме, глупост. Чакайте сега обаче, на хората трябва да им се обясни реално. За какво могат да бъдат използвани, ако не за манипулация, тия мъртви души? Общо дето, ако изборната администрация си гледа работата, мъртви души нямат никакво значение. Толкова. Лошото е друго. Те сриват доверието в изборния процес. Дори когато не участват в гласуването, в кавички. Между другото, искам още нещо да кажа. Следващата легенда, която с абсолютно упоритост се повтаря, а тя е тотално неверна. Аз даже имам един въпрос. Вие знаете, че от, даже от 1990 година, но ще говоря за 1991 година насам. 9 парламентарни избори, 6 президентски, 3 европейски. Гласува се в чужбина на тия избори. Много се дига шум. Да. Къде, как, къде ще откриваме секции, къде няма. Гласуването в чужбина има някакъв ефект. Да ви кажа ли какъв е ефект? За 30 години, за 27 избора. Това са, ефектът е тотално, сумарно, 15 депутати. 15. От... Говорите за евроизборите ли в момента? Или изобщо всекъв вид избори? При евроизборите няма никакво значение. Няма значение. При президентските избори няма никакво значение. При обикновените избори общо 15 мандата. За колко години? И за 30 години. 28. Средно по мандат и половина на едни избори. Това е ефект от гласовето чужбина. Сега може би няма да ви изненадам, като кажа, че всички тия мандати ги е спечелило ДПС. Да, това го казахте и в предишното предаване и това наистина е факт. Много интересен факт. Данните са в мрежата. Да. Но искате ли да кажете, че това е безмислено гласуване? Не, напротив. Това е връзката между българите в чужбина и българите в България. Много е слабичка тази връзка. Напротив, това е много важно. Това е психология. Вижте, гласуването в чужбина няма никакъв електорален ефект. Да. Има огромен морален ефект. Психологически морален. На този свят всичко е психология. И това е много важно. Това свързва българите с родината. Нали искаме да се връщат тия хора? И те да се върнат, трябва да се чувстват свързани. Вие, част от причините, които са за това българи да се връщат, слава Богу, те се връщат вече, е и това, че те са се чувствали свързани през цялото време с родината си.
Да, има и много противници на тази тази. Вие знаете, че като искат да са свързани с родината си, да дойдат тук и да живеят този живот. В България Конституцията гарантира правото на глас на всички, които отговарят на някакви условия. Така че по този въпрос не може да се спори. Има държави, в които не може да се гласува в чужбина. Също демократични, има такива, където се гласува само по почтата и така нататък. Аз смятам, че е много хубаво това, че има гласуване в чужбина, единствено по тази причина. Връзката с родината. Това е от огромна важност. А какви още трудности биха срещнали избирателите, които вие сте обезпечили да не се случат във вашата компетенция при гласуването? Първо искам да призова всички към търпение. Една възрастна жена, един възрастен мъж, които виждат по-слабо, имат известни колебания при работа с устройствата. Той може да влезе при машината и да се забави човек. Mm-hmm. Да бъдем търпеливи. Да не притесняваме нашите съграждани, с които чакаме да гласуваме. Освен това, това е край на ваканционен период. 26 май има 24, 25 и 26. И 27. Ще се струпат всички и 27-ми е ваканция. Децата да са на училище. Mm-hmm. Който има малки деца, той си взима един болничен и се връща на 27. Т.е. не гласува. Тръгнете на време. Тръгнете 10, 11, 12 в неделя да се прибирате. Не тръгвайте в следобед, защото ще има първо задръстване, второ ще има опашки през секциите и няма да може да гласувате. Изборите са много важни. Избраните органи трябва да бъдат легитимни. Нещо повече, политическите изводи, които ще направим от това гласуване, трябва да бъдат подкрепени. Ако излезат под 2 милиона, какъвто и да е резултата, всички ще кажат, бе, майната, но те хората не гласуваха. Ако излезат 2 милиона и половина, което би било добре, може да кажем, че да, това е волята на българския народ. Гласувайте. Вие прогнозирате, че от тия 5 милиона и ще гласуват... 5 и 8. 5 и 8 ще гласуват 2 и половина. Даже ако са 2 и половина, аз съм доволен. Еми, вижте, пак да вземем историята. Първите избори гласуваха под 2 милиона. На вторите избори, грубо казано, 2 и половина, 2009 година, и на третите избори, 2014 година, примерно 2 милиона и 300 хиляди. Това са числата. Не може да очакваме нито някакво особено повишение, нито кой знае какъв срив. 2 милиона и половина ще бъде един прекрасен резултат, дай Боже. А тази негативна кампания, която се води, как ще повлия според вас? И друго нещо искам да напомня. България праща отбор в Брюксел. Ние пращаме 17 души. Те са един отбор. Ако това е един футболен отбор, може да си представите те в съблекалната да се бият помежду си и да си правят свински номера и после да играят на терена един. Няма да стане. Сравнението ви е хубаво. Ама не, така е. Значи, те трябва да знаят, че 5 години ще представляват България там. И затова нека не късат мостовете. Нека запазят приятелство, нека запазят приличи. Просто не може така да съпсувате на майка и после да играете заедно. Това е недопустимо. Един технико-психологически въпрос, защото говорим и за психология. Тази година отново на този път още по-бледо имаме евентуална възможност да видим на пресконференция някои от партиите или коалициите или независимите кандидати в БТА. Ако тая партия, коалиция или да си насрочат там пресконференция. Лично нас медиите, пък и избирателите също, защо не, ни интересува. Ако гласуват 2 милиона и половина, да речем, според вас технологично за колко време ще могат да бъдат обработени резултатите? Така че да може да се твърди, плюс-минус, че... Вижте, първо, нашите социолози, вече са много добри. Имаме 3-4 агенции. Не, оставете социолозите. Говоря за... Не, момент. Първото напрежение ще падне в 8 часа вечерта на 26-ти. Ще се знае горе-долу резултата. След полунощ на 26-ти, т.е. в ранните часа на 27-ми, данните, които получаваме от ЦИК, от междинно въвеждане на резултатите, ще бъдат достатъчни, за да се съди за крайния резултат в голяма степен. И накрая ще имаме търпение да изчакаме, когато ЦИК съобщи последния преброен глас. Аз искам да уверя българските избиратели и българския народ, че всичко, което зависи от дружеството, което имам честа да представлявам, ще бъде изпълнено по този перфектен начин, както го правим без изключение през последните. Какво точно вие ще изпълните, за да ви разделим от ЦИК? Значи, до сега няма едно оплакване срещу нашата дейност.
има всякакви оплаквания. Която включва работи. Какво? Обработка на изборните резултати. Резултати. След? След като бъде съставен секционния протокол в секцията. Значи, и бъде получен. И бъде получен, да. Освен това, всичките протоколи са в, на небето. Всеки може да държи, с два клика да види протокола в собствената му секция. Каква да. По-голяма кристална честност от това нещо? Българската изборна машина почти няма аналог след други системи. Повечето хора даже не подозират, че такива мерки може да има. Много се щедърно похвали. Това са фактите. С едно изречение, защо българската изборна машина няма аналог? Ами, знаете, 1990 година ни излъгаха много яко. Но не искам да се връщам това далечно минало. От тогава знаем как да си пазим, да не казвам какво. Как? По железен начин. Как? Най-железната изборна машина. Гаранция, представители на различни политически сили в секциите, двойна обработка на протоколите, публикуване веднага на всички резултати. Аз сега не знам как е гласувала Силистра, например, но мога да проверя в моята секция, което съм го видял с очите си, дали е това, което е вкарано в базата данни на ЦИК. И ако всеки от всеки направи тази проверка, комисарите в тия комисия да ги нарекат. И е много хубаво това, че една партия се кани да прави проверка. Тя е много просто. Взимате копия от протокола на края на изборния ден, штраквате го с телефона и си правите една елементарна обработка на данните. Нека да го направят, за да се убедят, че всичко е точно. Благодаря ви, окуражаваш бяхте и ясен. Ще се видим след изборите, за едно ден за добро. Да сме живи и здрави още. Така се появите. Разговаряхме с професор Михаил Константинов, представител на информационно обслужване. И като естествено продължение на този разговор, ще се яви след рекламна пауза разговора с говорителя на Централната избирателна комисия Александър Андреев по темата как да упражним вота си на евроизборите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.